Още веднъж ви благодаря. Сега ще дадем един положителен например. В София предприемат сериозни мерки срещу пътните инциденти с пешеходци. Нова умна пешеходна пътека ще заработи в столицата. Повече за нея в следващия репортаж. Статистиката на столичната пътна полиция сочи, че в София шофьори блъскат средно по един пешеходец всеки ден. Освен това, България е на първо място в Европа по брой загинали на пешеходните пътеки. Тази тенденция е меко казано тревожна и затова фондация Моят град си е поставила за цел да въведе поне в столицата система за по-безопасно пресичане. Така, благодарение на проекта в София скоро ще заработи иновативна пешеходна пътека, която ще разпознава автоматично дали преминава пешеходец. Има датчик, който засича стартирането на тъмната част от денонощието и тогава се стартира самата система. Тя е снабдена с сензор, който засича пешеходеца и в момента, в който той стъпи на пътеката, се осветява в коридор от светлина. Също така има два знака за пешеходец, които светят със светодиоди и по този начин шофьорите отдалече могат да видят преминаващия пешеходец и съответно да спрат на време. Системата също така е снабдена и с соларни панели, което я прави енергийно ефективна. Макар и системата да е енергоспестяваща, изграждането на една умна пешеходна пътека ще струва скъпо. Стойността само на една система за пресичане тип Zebra Plus е 5964 лева. Сигнализираха ни от Столична община район Лозенец, тъй като те са имали неколкократно подадени сигнали от граждани за тази пътека. Също така на нея е имало и инциденти с пешеходци. Симеоновско шосе е една натоварена пътна артерия, колите карат бързо, особено когато е тъмно и карат на фарове, е много трудно да се забележи преминаващия пешеходец. Все още се провежда кампания за набиране на средствата, нужни за реализацията на проекта. За кратките срокове е събрана половината сума, която беше заплатена като аванс. Останалите 50% необходими за монтажа, пускането в експлоатация и цялостната реализация на проекта все още не са събрани. Нарастващия брой инциденти с пешеходци на пътя кара общината в район Лозенец да инвестира голяма сума пари в изграждането на система за безопасно пресичане. До 22 март 2013 година от фондацията се надяват елементите за пешеходната пътека да бъдат доставени в София и да бъдат готови за монтаж. Ако проектът е успешен, се очаква в столицата да бъдат изградени и други подобни системи.